Здравейте! Казвам се Елеонора Стоименова и съм директор на ОДЗ 79 Слънчица, София. В детското заведение се отглеждат деца от 1 до 7 годишна възраст в 11 групи, 9 градински и 2 яслени групи. В детското заведение се работи по програмата на доцент Русинова за развитие на децата от 1 до 7 годишна възраст. Персоналът, който работи в детското заведение, се състои от 20 души педагогически персонал и 21 обслужващ персонал. Педагозите, които работят в детското заведение, са високо квалифицирани, с висше образование, с професионално-квалификационни степени и сърца отворени за работа с малките дечица. В ОДЗ 79 Слънчице има доста допълнителни педагогически дейности, които се посещават от децата. Те са по желание на родителите и съответно тяхна възможност, тъй като се заплащат допълнително. А съответно английски език, плуване, с което се гордеем, тъй като детското заведение разполага с голям плувен басейн, народни танци, латинотанци, пластика, децата изработват страхотни неща, които след тяхната изработка се пекат, лакират, оцветяват, стават страхотни скулптури. Имаме още футбол, карате, специално за мълчуганите, това са интересни занимания. И всичко това допринася за издигане имиджа на детското заведение. Много сме горди, че детското заведение Слънчице много родители желаят да влезнат децата си в тази детска градина. Съответно, кандидатстват, приети или неприети, те отново чакат своя ред и да се надяваме, че ще дойде времето, в което ще отпадне тази информационна система, за да може който пожелае, която градина и там да вкарва детското си заведение. Но забравих да кажа, до година, 2012 година, при нас ще се открие още едно крило и се надяваме вече така да удовлетворим желанията